За хляба, тази българска светиня, ще ви разкажем ние сега. За хляба, неразривно свързан живота български, от раждането до смъртта. За хляба, който е заченат от малко зрънце в пръста. За хляба наш насъщен, започващ и завършващ доброта. За тайнството в нощвите, когато втасва, за силата на месещата го жена и за традицията, в която вярва, когато бае му и слага го в пеща. Жени се млад Стоян! Един от най-важните моменти в житейската пътека на всеки човек е времето на неговото задояване. Той естествено е предшества от изборът на сърцето, т.е. двамата млади, Ергени на Чимомата, взаимно да се харесат. Това горно драглище ставало при случайни срещи на Мегдана, на покрелките, при вечерното наливане на вода от селската чешма и грабенето на китката на момата от Ергенчето, което я е харесало. Ой, зажени се, млад Стоян! Сабата също неделе! В неделе булче доведе! Доведе! Сватба направи! Първият знак за предстоящата сватба била феруглицата. При изработването ви се пеело песента. Мали феруглице, мали бела цървена, мали синя зелена, не разпаждай облаците, да зароси усица, да юроси двама млади. Замесването на сватбените хлябове се прави от чисто брашно, обикновено от момиче, майчино и бащино, т.е. да не е сираче. Обредните хлябове са предназначени за обредните лица и имат обреден характер. Приготвят се по определени изисквания, които се предават от поколение на поколение. Така в люба на кума и старисвата се забивали кръстосани триъгълни венци. Дома на момкови на двора се слага синия с 3 хляба и 2 менчета с вода. Закичен с китка здравец. Старият свекър посреща двамата млади, като им дава да отпият по глътка вино от обща чаша. А свекървата захранва младоженците със специално умесен от нея хляб, топяла залчите в мед и наричала. От небото да ви тече, от земята да ви расте, слу да фанете, зелено да стане, камен да стиснете, вода да потече, да се любите като галабето, да се плодите като зайците, всеко чуше и дете. След това свекървата поставила под всяка мишница на невестата по един хляб. А в ръцете по едно бакърено менче, пълно с неначената вода. От двора до удаята се простирало бяло платно и два конеца, бял и червен. Булката пристъпвала тържествено по платното, а след нея младоженецът събирал конците на кълбо. Ще е мъдър Стояне! След извършване на тези обредни действия, всички сватбари сядали на трапезата, като най-важното място се заемало кумът и кумата, като пред тях се поставило кумовото ядене,
почетно място, разбира се, се влагало и на обредните хлябове и благата баница. На кумицата! Сватбения порядък бил моментът на захранването на младоженците. Той започвал с откриването на лицето на невестата. За целта кумът взема точилката и на два пъти повдигал кошака и нагоре. Чак на третия път навивал кошака до край и откривал лицето на невестата. Тогава кумът вземал парче от кумовата баница, слагало го на чиста кърпичка и го полагало на дясното коляно на кума. Младоженците един по един се навеждали на два пъти над коляното и се изправили. Едва на третия път хапвали парчето баница и се изправили. Вече захранени, по време на захранването кумицата наричала: «Невесто бела галабо, айде лапнете, апнете от кумовата баница! Дели си залък, момчето, да ви са медец медени и яденето в паница и блажи думи от уста? Да устареете, да побелеете, като Перин планина!» Идвал ред и на изнасяне и раздаване на обредните хлябове. Когато се изнасял кумовия хляб, се държал високо над главата, а дружките на невестата пеели: «Куме, куме, млад куме, ага си мислил, куме, млад кум да станеш, що не си личил, куме? Се по градове, се по градове и по нов пазар, да купиш, кумеле, да купиш на кумицата жълти папуци!» С песенен съпровод е изнасянето на старесватовия хляб. Свато! Стари свато, кум те е калесал, стари сват да бидеш, стари сват да бидеш на млада кумица. След изслушването на посветената му песен, стари сватът взема голяма, нарочно изрязана с дълбок отвор погача и тръгва покрай всички сватбари, хвърляйки леко питата и подвиквайки. Подканяйки сватбарите да оставят паричка на дъното на погачата, събраните в хлебната ямичка парички, старисватът сипва от безпутника на небесата, като пазителка на семейните ценности. Започвало същинско веселие с много хора и на здраве. Младото семейство ми пожелаха: «Таз година булка, до година люка!» И ето ги двамата млади, на ръце с мъжко детенце. Вече проходило, че по това време майката е носила детенцето си под сърце цели 9 месеца. Но сега са други времена и вече бе поканени на престъпулча. Деня предхождаш, престъпулчата се канят комшийските семейства и близки роднини. В уреченото време кумшиите и децата от махалата се събират на кръстопътя, на който ще се извърши ритуала. Айда, идеме! Готови ли сте вече? Емита, готови сме, ще е толкова, заповедайте! Айда, и ние стъсахме! Добре дошли! Майката и бабата слагали детенцето насред кръстопътя и покупвали с кошера, върху чието обърнато дъно застивали пъстра, везена покривка.
Върху нея нареждали различни предмети, свързани с определени занаяти. Непосредствена близост поставяли тепсия, напълнена с медените колачета. Всички присъстващи деца грабвали по едно колаче и с весел глъч тичали по четирите пътя. След това бабата и майката повдигали внимателно кошера. Изкарвали прохождащото дете и го насочвали към наредените върху покривката предмети, подканяйки го да вземе един от тях. Айда, мама, вземи си нещо. Айда, баба, избери си нещо. Браснарче стане, да знаете. Майстор ще стане, кажете за чудо, че строй. Ми, шивакче, че шие в усти на младите невести. Най-радостни били родителите, когато детенцето им посегнало към олива или книжката, демек, учен човек ще стане. Учен, че е като баща му? Ми, тъй и аз съм учена. След това бабата започвала да нарича. Стапай, престапай, детенце, здраво и яко да ни си, като конче да зипаш, като яре да рипаш. Да порасне здрав, като пирински гранит. Силен да стане, камен да стисне, вода да потече. Висок и снажен рожденин де, като рилски бор. Чиздър де, като писана икона. Пу-пу, такъв сера пилетата.